Не знам къде ми била кълъм, си представих, че съм фея. И виках на госпожите, ако стана фея, ще омагиосам всички. Децата ще се изправят на крака, домът ще бъде кралски. Абе, разни мои фантазии. Много исках да стана фея и като разбрах, че това е приказка, и се примирих. Просто малко ми стана гадно, че не съществуват феи. Ами просто са приказка, илюзия. Сега вече не вярваш ли във феи? Феите са хората, които помагат, бих казала аз. Това са хората, които много помагат на човек в беда, в най-трудните моменти и още какво мога да кажа, с добри сърца. Къс си мечтаеш да станеш, като завършиш училище? Искам ми се да стана телевизионна звезда. Телевизионен водещ да бъде на някакво предаване, но знам, че няма да стане, защото човек трябва да е здрав. За да стане телевизионен водещ, трябва да е здрав. Аз съм човек като всички останали, независимо в какво състояние съм. Просто съм нормален човек, само че на колела. Това е моята разлика, че съм на колела. Нищо друго. Мисля като останалите, разсъждавам като другите, пиша. Друго, нищо не виждам. Само разликата е, че аз съм на колела, а те не са. Плакал ли си? Ами да, за хората, които ги няма вече. Сред живите. Ти имаш ли родители? Само баща ми е жив. Има мама, не ги познавам. Не си ги виждала никога? Никога. От раждането съм изоставена. Имам декларация за с подпис, потвърден от родителя, че се отказва от мен. За мен майка ми е една чужа жена. А брат ми въобще не знае, че има сестра. Ти искаш ли да се запознаеш с брат ти? Много. Искам единствено с брат ми да имам връзка. Знам, може да не ме приеме каквато съм, но може да ми е по-тежко, като се запознаем, ама риск, живота е риск. Аз искам да го видя. Брат ми миналата година идва. През юни месец, юли някъде там беше. Идвал. А татко ти? Татко ми не. А защо той не идва да те вижда? Защото е възрастен и няма тази възможност. А защо само баба ти и дядо ти идват? Ми защото те знаят за мен най-добре. Те са решили да имат контакти с мен, не се срамуват от моята болест. Напротив, радват се, че съм оцеляла. Едно от стихчетата ти е за мама, се казва. Да, аз преди като малка много исках да я видя, понеже бях по-малка и по-глупава, може би. Мислех, че тя ще дойде някой път. Но вече осъзнах и се примирих. И до някъде съжалявам, че го и написах. Като знам, че няма и да го прочете. Мила мамо, добричка, винаги самичка, подай ми, мамо, ръка, да ти е сладка нощта. Знаеш ли нещо за мен? Няма на мен дълго време. Аз винаги мисля за тебе. Сърцето ми, мамо, зовете. Кога ще дойдеш да ме вземеш? В ръцете си да ме поемеш? Защо ли често те сънувам? Нежно с обич, мамо, те целувам. Изпрати ми, мила, мамо, топлина. Жадува я моята душа. Да ме стопли студения ден. Мила мамо, мислиш ли за мен?